но бях много самотен. И тогава ги видях. Точно минаваха край скалата Мапема. Единствена, тя прави те щастлив. Утаму, Вкусна и полезна е. хапвам си я всеки ден. Утаму, Тази ларва убийствена прави те щастлив. Утаму. прекрасна е дори на вид, така не устоим. Такава е единствена, с вкус незабравим. Утаму, Вкусна и полезна е. хапвам си я всеки ден. Утаму, любима на всички нас, ларвата мечта. Утаму! Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Тази Новаков. ларва убийствена, с нея си щастлив. Утаму, вкусна и полезна е, хапвам си я всеки ден. Утаму, любима на всички нас, ларвата мечта. Утаму.